Здравейте, сега ще ви покажа един фокус, който се нарича размяната. За този трик се използват 4-те попа и 4-те аса. Взимаме асата и ги слагаме отгоре върху останалите карти. След това взимаме поповете и слагаме отгоре. Ето така. И сега, както виждате, ето това, 4-те попа. Ето тук ще го оставя. А ето това за асата. Ето тук. И сега ще започна да правя размяна, като постепенно полезните размяни ще правя по-трудно. Първата размяна е най-лесна, след размяна на петата. Стилно обикновена размяна, която може да направи всеки човек. Тук вие не виждате нищо магично. Добре, нека започнем с втората размяна. Така. И вече тези карти са разменени. Тук бяха асадата по повод. Тези карти ще ги разменя така. И вече тези карти са разменени, а тези ще ги разменя само така. И тези карти са разменени. Тук трябва да има два аса, което размених по този начин, и тук са 3 поп. А тук този поп, който е, и тук 3 аса. Много интересното е, че чрез тези размяни, които бяха научили, аз ще разменя карти. И вече тук са поповете, а тук са. Така че този фокус, който ви показах и следващите, които ще ви показвам, са ремейк на фокусите от стария ми канал. Ето там. Ето го. Оп. Ще дам. Ето виждате, преди съм ги правил тези фокуси. И това е ремейк на фокусите от стария ми канал. Ето ще пусна малко част от видеото. И ще ви покажа един интересен фокус. Така, нека започваме с него. Това са 4-те аса, а това 4-те попа. Ето, както видяхте, за този фокус става дума. Така че очаквайте и други ремейкове на мои популярни фокуси. Защото все пак има 40 гледания. За мен е популярен. И до скоро. Чао!